Варвар, ти затваряй. Ти кача на антрегон. Бей с деца. Пухалей. Но надо и тъпши да ви качам пъс. Да. Не, не, се откажа. Искам да изтропа колите яко всичките там. Не си гледа фейса, има ли еднака е паркирана и такова и натръшка 3-4. За да не направи, пак се пак няко всичките. 100%. А да съм въобще да я изкарвам. Направо ме е жал за плата. Тя заболях ръцата, че да върти. Виж, има спектр. Браво, моето момиче. А тази ще си му назад да влезе. Аре бе. Не, какво прави? Май ще връща само назад. Това не е истина, честно. Това с такова нещо не съм виждал. Той се върши коментарите. Е, това не е истина. Така се заоблича, не е. Ама за писка ли какво е? Яко. Дай. Добре, кой ми дах пишки на тя? Тя не знае на къде да върти вола. Бе, какво става? Бе, какво става? Това направя качвам. Та е много добра, че си. Да. Е, това ти се разбирате къде. Ще се откажа. Защото излезнав на среща. Сега се иска да обърнем, но това няма стане никога. Сега ще обусне някоя кола гаранция. Се заклещи съвсем. Да ме вика. Както така? И ти сега напред не му е толкова мисля. Не, не, тук не сега. Любов. Заклещи. Много е добра чест. Слежи, сега за кого се качва? Слизи. Това че 10 минути вече. 5. Това ще иска да крагам, да. Направо му запали сенитела. Thank you.
Сега на зигзаг, до там докато стигна и още 10 минути. О, майко. Наверно направи задръсване. Искам да погледнем на сам да види, че я снимаме да помаха. Помахай ни! Моля ти се, за клипа. Що? Не може? Аре, с джаска някоя да е. Не имам къде си. Лег.